Today we're playing Airsoft in this abandoned quarry. 260 players will fight it out on the hilly terrain, forests and open fields to secure objectives, in what is the biggest Sunday game I have ever seen. We were always on alert as firefights broke out all around us every 2 to 3 minutes. The whole game was a non-stop adrenaline rush and a perfect way to start the new season. Убит! First blood. Един живот си ми длъжник. Благодаря. Виждам ги. Бах му майката. Леветко, дай ми турникета. Прибирай този, да. Не знае се са назад, прекалено много стават тука. Земята са легнали! Майка му! Айде! Давайте! Дръж го! Давай, давай! Да, чакай, сдура. Браво. По принцип ще е хубаво да тръгнем натам. Най-добре ще е, защото да. те си върват към Марфилото и там ако нещо мога да преснесем, че къде идват натам. Убит! Идват от юг! Пускам, главите горе! What the fuck? Мал. Да, най-южната сграда. Най-юж... Зад тебе, съживи картечаря! Айде за дървото, внимавай, бясно!
Дайте! Дайте! Тук имаме... Хоп, бахме майката. Да, всичко са добре. Виждам го. Скучно направи нищо. И хуквам аз да бягам и заставам зад една и така бабуна. И той стои примерно и тук, разбираш. Само изкачам. Ура! Патака! И търча към него и вади пистолета и само гледам как, нали... Той няма време да се... Му изкарал това. Аз и точно и това исках да направя сега. Отидох соло, сам почти стигнах до там и някакви рентали ма взеха и си викам, чек, толкова се, че съм унижен в момента. Братле, че казваш, ще клепчете или не? Добре, те ако излизат на 10 минути, 4 минути. Ай, иди уже, дъртила. Качваме, да. Как се казва канала? Рекон.